Здравейте, дами и господа! Ето, че се възвръщаме отново, наистина вече. Back to back. Така, дами и господа, в днешния епизод ще видите, вие горе-долу много сте видяли от Инстаграм, ако не забравяйте ме последите в Инстаграм, защото там качвам абсолютно всичко, където се случва около мен, така че за да разбирате първи какво се случва, какво ще качваме, последвайте ме там. Така, бях влез в OMTV да питам хората какво ще направят с парите, примерно, събуждат се на други ден и са спечелили 1 милион лева, какво ще направят с парите. Буквално, така исках просто да питам, да видя хората какво ще кажат, какво им е мнението, за какво първо ще изхарчат тези пари и от този въпрос какъв скандален разговор стана. Просто сега предстои да видите. Просто аз съм наистина без думи, не знам какво да кажа, така че ви оставям на вас да гледате и искам долу в коментарите да изкажете вашето мнение, да ми кажете какви други въпроси искате да задам на хората от OMTV, какви други видеа желаете да виждате свързани с OMTV или като цяло свързани с нещо друго. Така че не забравяйте да ме последвате в Instagram, да ударите един лайк на това видео, да коментирате, да споделяте с приятели и напред сме към 100 000 абоната, така че дами и господа, пожелавам ви приятно гледане, вие сте. Айде! Моля да те питам един въпрос. Питай. Така, може да ми върнеш внимание? Аз слушам. Така, представи си, че утре се събуждаш и си спечелил 1 милион лева. Какво ще направиш с тия пари? Отдей ни лапата ме питаха същия въпрос, между другото. Ама аз те питам, може да ми отговориш? Значи, какво ще направя? Трябва да го измисля. Печелиш 1 милион лева. Какво ще направиш с тия пари? Отивам в някакъв магазин, купувам най-острия нож, отивам до Долни Богоров. Какво купуваш? Остър нож. Така, слушай ме. Остър нож? Да. Отивам до Долни Богоров, убивам един човек и след това с напряга отивам до мола, харча ги парите и живея спокойно. Чакай сега, да направим анализ на нещата. Печелиш 1 милион лева, отиваш, купуваш остър нож. Да. Отиваш до Долни Богоров ли каза? Да. Убиваш един човек. Да. Кой е този човек? Бившия ми. Бившия ти ще убиеш? Да. Що? Защото ми пребал живота. Как така ти е пребал живота? Нека трябваше да правим един месец, заряда му на втория ден, като тут сме на голямо разстояние. Искаш да ми кажеш, че ще убиеш бившия ти, с който сте били 2 дни заедно? Нето 2 дни, но една седмица, да. Ще убиеш човек, с който си била една седмица, защото за една седмица какво толкова ти е пребал живота този човек? Беше в нас и ме беше излъгал, защото излъга 10 дена беше на една почивка и като се върна, когато ме заряза. На 4-ти дойде и видяхме се, на 5-ти ме заряза, при което другата седмица една сряда му звъннах и го питах дали това е било истинско между нас, което беше. Той каза не, защото неговия клас на тази вакансия са го ебавали, че е бил с мен. И между той допълнително да не го казва в очите, че не ме харесва и че иска да скъсаме, той ме използва, щяхме да правим секс за малко. Той ме са мляскали в нас, като ненормално са целували. И той ме използваше при това. И ми каза, тениската, като аз подарих на този ден. Верно? Верно ми. Даже имам клип на тази, дет ми някакъв пич ми каза тениската майна. Искаш да ми кажеш, че ти си била около една седмица с този човек, си била готова да му пуснеш? Да. Що? Той ме възбуди. Той като се целувахме в нас и ме възбуди. Като се целувахте, у вас те възбуди? Да. А той не иска... какво ви спря да направите? Не бях готова. Прецених, че няма да е окей и няма да... Сега много да съжалявам. Чакай, за малко сте щяли да правите, ти си бил много възбуден и си искал да го направите, но в същия момент не си искала. Че не съм искала, просто имах си проблемите миналата година, бях в болница, така че за това. Ти на колко години си? 17. Колко? 17. 17? Да. Добре, нали знаеш, после могат да те вкарат в затвора след като го убиеш този човек? Та я не разбира, че си бил аз. Как ще го направиш цялото убийство? Имам си хора. Имаш си хора? Нямам си, да. Демек ще го поръчаш? Ще видим.
Ти преди малко каза, че ще вземеш нож и ти ще отидеш да го убиеш. И не съм казала сега. Аз имам навсякъде хора, му познат цял Пловдив. Не знам и доста. То съм, защото като бях малка правих незаконни работи, но това е друга тема. Какво си правила като малка? Законни работи. Незаконни? Да. Какви сте незаконни работи? Продавах трева. На колко си била? 10. На 10 години си продавала трева. А? Да. Лъжеш. За какво да лъжа? Как така? А? Бяха ми пари и това. На 10 години си продавала трева? Да. Как така 10 годишно момиче продава трева? Как се Ото- стига? Майка ми го бях много само оставя първи път в нас, тогава сама се я държа. Тоест, защо? Защото винаги на работа и винаги бърза и ми остава пари, нямам пари. Трябва да готвя, трябва да чиста, трябва да се оправя животните. Аз нямам 1, 2, 7, 4 животни в нас. Какви животни имаш? Куче, котка, риби, заек. Тия риби искат грижа, кучето иска разходка, котката иска грижи, заека иска грижи. Беше настинал, беше болен, трябваше да го на ветеринар, аз нямам пари. И тогава тя продавах трева 2 години, като бях на 10 и като бях на 11. След рождения ми ден, като ставах на 11, 3 дни след това пожих трева и 2 дни след това спрях да продавам трева. Тия пари, които изкарах, ги спестявах и ще ги запазя. За 2 години, където си продавала трева и си била дилърка, колко пари си изкарала? Много пари. Колко? Поне около 1000 и няколко. Защото от нашия квартал, защото сега... Чакай. За 2 години си изкарала 1000 лева. Не точно, 1000 и няколко. Защо? Защото това ми е старото даско там, ако това ми е старото училище. Там съм учила 4 години, от 5 класа се преместих там. И цялото даско ме познаваше. Знаеха, че продавам трева. Големи малки, който иска трева, идва и купува. Колкото пари и така. Добре, не те ли е страх? Не те ли беше страх, че ще хванат? Не, аз имахме те. Но то не само от целия квартал почти идваха. Имахме си тайно място и там продавахме. Там продавах. И какво пише? Ти отиваш там и им даваш. Да. При което, нали, реших... Добре, а как? Ти си на 10 години, как се свързваш? Откъде да взимаш тази трева, да я продаваш? Имах един, дето продаваше и аз тогава си купих по-големи количества и продавах. Защото ми трябваха пари и тогава от 8 години майка ми, когато се види с някоя приятелка нея и винаги казва: ами тя може да дъщеря от 8 години сама се издържа, защото ходи постоянно работа, от понеделник до сряда е нощна смяна. Добре, аз не мога да разбера. Да, ето, ти си се хвана. На какво си работила? Какво? На каква нощна смяна си карала? Какво си работила? Не, майка ми работи нощна смяна. А, тя работи. Понеже там, където работи вече от колко години вече? Почти 22 години е там, дето работи. При което, нали, от тогава, когато ме остави сама на 8 години сама в нас, от понеделник до сряда е нощна до 12 часа. От четвъртък до събота се прибира около 5-6, стара 7. И неделята е в нас, при което майка ми се промени коренно. И аз промених много коренно. И просто, когато бързо сутрин за работа, забравя да ми стават пари. И нямам пари. Добре, а защо веднага си тръгнала по лошия път и си тръгнала да продаваш трева? Аз това не мога да разбера. Защото нямах друг избор. Защо не мога ли нещо друго да работиш? 100% има нещо друго, което можеш да работиш от това да продаваш трева и да ставаш дилър. Като си бил на 10 човек, какво да работя? Като сервитьор, като съм била на 10 години. Това да работя? Не, има много други опции, предполагам, ама да станеш дилър. Аз принципно тогава бях в много тежко положение. Добре, имало ли някакви спънки с полицията? Нещо хващали ли сте? Не. През тия 2 години. Добре, Беше за трябва ли са ти пари и за 2 години си изкарала 1000 и нещо лева? Да, при което аз тия пари ги криех под леглото. Аз тогава нямах тази стая, преди беше на майка ми, нали беше на обща стая. Спах с майка ми на такава голяма спалня, т.е. това тук беше на обща стая, където е хола, нали си беше хол там по компютър, лаптоп и диван, нали там се беше.
И миналата година тази стая се превърна в моя и вече си е официално моя стая, при което аз тогава крих парите под нашето легло, под, нали, чаршаф, нали, да, под леглото ги криех. И така, А при майка което... ти разбрали, че си се занимавала с такива неща? Не. Не? При което тя сигурно се пита защо ме оставила сама, като съм била на 8, защото тогава бях на една занималния, обаче тогава самата учителка не дойде, чакахме там 2 часа, сме чакали в колата пред самата занималния, никой не дойде и майка ми каза, искаш да опитаме така, ще оставя в нас за един ден, да видим какво ще стане. Оставим жената за един ден и от тогава ме оставя и вечер и е така, елак Майя. При което аз баща нямам, защото съм осиновена и майка ми няма баща до себе си. То време тя го е плащала изцяло, цялата къща е ремонтирана без кухнята. То тя малко по-нататък. А някакви други незаконни работи правил ли си? Да, незаконни... Ами в момента наскоро спрях да шмъркам и да дишам балони, но Шмъркала си? да. Какво си шмъркала? Такова как се казваше, забравих името. Толкова си и шмъркала, май. Май ме лъжеш, а? За кое да лъжа? Че си шмъркала. И той един приятел ми даде да опитам. На колко съм била? 14. На 14 си пробвала да шмъркаш. Да. Защото имах един... Не газен, ми та някакъв приятел, който беше на 16 тогава и ми дай да пробвам. И? Какво стана? Не ми хареса, със сигурност. То беше на сила. На сила било? Да. И как така на сила? Ама, ето така, да ти го накара да смъркам. Хваната е за косата и те накара да шмъркаш. Да. И после лошо ти стана, или? Да. Хайде ми се стане лошо. И Тя какво направи? И каже, какво А? в мен на 4 години пуша вече от колко години? Ама ти до ден днешен си пушиш трева, така ли? Не, спрях. Тревата, значи тия работи, тревата я спрях да продавам и да пуша, когато бях на 11. След рождения ми ден спрях официално с тревата. На 11 години си спряла да пушиш трева и да продаваш трева. Да. След това, като бях на 14, пробвах, беше нали, да шмъркам, което не ми хареса. Беше за една година, пак го спрях, защото наистина не ми хареса, не ми правеше. Чакай, ти в продължение на една година си шмъркала. Да, при което не ми хареса. Поне не всеки ден да шмъркаш, нали? Примерно 2 пъти на един месец, защото аз принципно алкохол... Добре, като не ти я харесваш, защо си продължава да шмъркаш и то в продължение на една година? Никаква представа, чек. Повярвай ми, аз тогава бях и в депресия и просто не знаех какво да правя с живота си. И затова си шмъркала. При което спрях а балоните наскоро ги спрях, между другото. А от колко годишно дишаш балони? Отскоро. Ама на рождения ми ден, на когато станах на 17, опитах за първи път и наскоро ги спрях. Спрях ги преди един месец, скоро-долу. А как реши да ги спреш? Станало ти нещо лошо или какво? Просто реших, че по-добре само да пуша да пия алкохол, отколкото да такова, просто реших да ги спра. Да пушиш какво? Цигари пуша, вейпове пуша. Мала мил. Имаше бати историята. Нали? Демек, да направим анализ на абсолютно целения разговор. Така. Ние от въпрос за 1 милион лева, че ще спечелиш направо какъв разговор направихме, няма ти казвам. Не да е. Така, ти в началото ми каза, че ако спечелиш 1 милион лева, ще вземеш остър нож и ще отидеш и ще убиеш приятеля ти. След това ми каза, че цял Пловдив е твой, имаш хора на абсолютно всякъде и би го Казах след това, че взема приятелката ми, ще в малкото. По принцип харча адски много пари. 100 лева мога да ги харча за един ден, гаранция ти дам. Тут съм харчила 50 лева, един път ми бяха дали ги изхарча за един ден. Харчиш супер много пари и сега казваш, че 50 лева си изхарчил за цял ден. Да. Така, след това каза, че на 10 годишна възраст до 11 годишна възраст си почнал да пушиш и да продаваш трева. След това на 11 годишна възраст си спрял да се занимаваш с тревата
и на Да. 14 годишна възраст си почнала да шмъркаш в продължение на една година. Мгм. На На сила. На 15 спрях. Останах на А 15. първият ти път, където си шмъркал е било на сила, защото приятелят ти те е хванал за главата, за косата и те е накарал на сила да шмъркаш. Мгм. След това си спряла и това, почнала си болните за някакъв къс период, Да. период от време и си спряла и тях. Да. Добре, може да те питам един въпрос. Ти си на 17, как се виждаш след 10 години? Това ме представя. Честно ти казвам, аз съм толкова велик в момента. Добре, с какво искаш да се занимаваш? Какво искаш да работиш след време? Ти кажа, още не съм мислила. Аз едва влязах в Тоха, защото имах голям спор с майка ми. Къде да вляза? Къде бях седми клас. Защото тя искаше да хода в езикова с руски и испански. Аз исках да хода или в Тоха, или в спортното, при което накрая просто се реших в седми клас, че искам да ходя в Тоха. И ме приеха в Тоха. 400 дора отидах в Тоха. Защото имаш нисък успех ли? Да. Колко ти успеха? 3 няколко. 3 няколко, защо ти е толкова нисък? Защото ме мързи да уча. Защото те мързи да учиш. Ти по това, което гледам, обичаш бързото и лесното. Не обичаш нещо да се тормозиш. Не. Добре. Примерно не можеш да си намериш работа. Би ли станала пак дилърка? Не. Що? Това беше много голяма грешка от живота ми. Що? Ами, честно казвам, аз тогава много не осъзнавах. Аз тогава много работи разбрах. Защото Добре, има ли някакви последствия от това цялото нещо? не, това беше толкова потайно. Толкова потайно беше. Ние буквално там, дето редовно, дето взимаха, имахме нещо като група във Viber и постоянно сме писали, постоянно сме разбирали кой къде да се чакаме, къде да ходим. Много сложно беше. Доста и потайно, защото аз тогава, преди да започна, имах си на представата къде да го направя, защото нали, обикалях целия квартал, намерих си някакво много зададено място. Добре. Като употребяваш трева, по колко на ден пушиш горе-долу? Ох. Ами то малко сложно, защото аз се я продавах. Обаче, малко след това почнах да пуша тревата. Обаче не беше нали всеки ден, примерно беше един път на една седмица. Добре, моля те питам, какво прави с тази вежда? Но вицна да цепна с такова, но... Ако я цепна с нещо друго, майка ще ме убие. Какво? Искам да си цепна веждата. Как ще цепнеш като се мажеш с фондютен? Именно, ако я го направя, наистина ще ме убият. Затова опитам да го направя с коректор. Но май нещо не ми се получава много. Даже хич не ми се получава. Само да си пребях веждата. Не питай, аз съм... Бате. Какъв беше този разговор, бе, брат? Ти луд ли си, бе, брат? Тя направо си спя майчиното мляко. Аз я питам за... What the fuck, брат? Ние започнахме с въпроса. Какво ще направиш, ако спечелиш 1 милион лева? Да ми каже, приема. Тя тръгна с някакви остри ножове, Мале. Какъв беше този разговор, брат? Каква дилърка си ти на 10 години да продаваш и да шмъркаш на 14 годишна възраст? И знаете ли кое най-ново ме напряга от цялата ситуация? Най-ново кое ме напряга? Че си го казва, все едно се гордее с това. Така си ги споделя, все едно, не знам, все едно сме най-добри приятели. Тя среща напълно рандъм човек в Оме TV и си спява абсолютно всичко. Брат. Ти луд ли си? Аз направо все още не мога да променя какъв разговор стана. От какъв въпрос, то гледай какво стана. Holy shit. Направо не знам какво да кажа, гайс, наистина. Аз съм потресен. Не знам. Така че, гайс, ако ви хареса този клип, ако искате още такива разговори, просто аз съм в фул шок.
Ударете един лайк, коментирайте какви други въпроси искате да питам хората, какво друго желаете да виждате в Оме ТВ, споделите се с приятели на сторите в Instagram, тагвайте ме как ми гледате видеята. Фул шок. Така че, пожелавам всичко най-хубаво и до скоро!